Добър вечер отново в студиото, дами и господа. Тук вече е Воин Джов. Той е преподавател в Софийския университет, политолог, представител на Института за модерна политика, и Евгений Михайлов. Първо, понеже имаше този репортаж за връзка с румънската съдебна реформа, искам да ви попитам тези дебати, които тръгнаха за реформата в България. Всеки път ни критикуват за правосъдието, най-слабото звено е, всички знаем на какво ниво е, че има нужда от радикална промяна, няма спор, предполагам. Въпросът е каква? Мислите ли, че това, което внесе съдебния министър и кабинета, нали, като предложение, учително на конституционни промени, е добро? Само ви напомням за интервюто на Близнашки, който каза, че той е министър, за нищо не става с две думи. Но какво ви е мнението за предложението? Смятате ли, че това ще сработи? Според мен категорично не е това начинът да се прави съдебна реформа. Първо, нека си зададем въпроса, защо трябва да има съдебна реформа. Защото резултатът от съда са отвратителни и ужасни. Народа. Ама вие откъде сте сигурен, че като се направи реформата, няма да това се същите? Питам. Защото съдебната реформа, нали, сега се залага с това предложение, подготвя се по-отдалеч с промяна в Конституцията. Какво се предлага? Предлага се разделение на Висшия съдебен съвет на две тела. Да. Новите предложения са за явно гласуване на членовете, за съкращаване на мандата, за избор на главния прокурор от парламента. Ей, какво ще стане, като преместим проблема от левия джоб в десния? Трябва да има работещи институции, т.е. трябва да има нови практики. Създава се впечатление, че съдебната реформа се прави с цел уреждане на една властова група да поеме контрола върху съдебната система за сметка на друга. Нищо няма да се промени. Повярвайте ми. Господин Михайлов. И сега си имаме прокуратура независима по Конституция. Това е опорна точка, която много удобно се използва винаги, когато трябва да се направи реформа. Знаех, сега ще оправим да опорна. Има пинг-понг на опорните точки. Защото дали ще е в съдебна система, дали ще е в здравеопазването, започва се реформа, като преди това се казва, трябва да има реформа. В момента, в който се започва реформа, започва протест срещу реформата и стопиране на реформата, след което идват и наближават избори, всичко се стопира. Идват следващото правителство, пак почва да подготвя реформи, пак започват протести и виждате какво става. Дали ще протестират полицаи, лекари, ловци, пчелари, непрекъснато се създава едно определено напрежение. Но това го има винаги, тези протести. Факт е, че ние в момента сме в капана на Конституцията, прията преди 24 години, по времето, когато още съществуваше Съветския съюз. И в тази Конституция беше залегнала такава съдебна система, в която дори първото изискване за работа в съдебната система беше членовете на съдебната система да имат минимум 3 годишен стаж, което означаваше да са били в съдебната система от преди 89-та година, което означаваше съответните районни, окръжни и градски съдии да са одобрявани от районните, окръжни и градски комитети на Българската комунистическа партия, която беше ръководната сила така тогава. Така беше преди, да. Така се поставили основите на съдебната система. Те така си съградиха органите. Направи се една институция като прокуратурата, която е безконтролна. Никой в момента не може да потърси контрол, нито е може така да санкционира главния прокурор. Дали сме доволни или недоволни от неговата работа, трябва да го търпиме 7 години. Не, ние трябва да го търпим. Няма кой му заведе да убие човек, няма кой да му повиде. Трябва българските граждани да са свидетели на това, че правосъдието и справедливостта не могат да възтържествуват. И се казва, това е така. За да се направи каквато и да е реформа, според мен, аз не съм юрист, нито конституционалист, само че на базата на цели опит от тези 25 години. Добре. И на базата на решение номер 3 на Конституционния съд от 2003 година, какво е почти ясно, че за да се направи сериозна реформа в съдебна система, трябва това нещо да се извърши според конституционните съдии от Велико народно събрание. Това е друга тема. Въпросът е тази, която се предлага. Тази съдебна реформа, за която в момента няма единомислие, ушким беше приета стратегията с голямо мнозинство от 180 гласа в Народното събрание. Стратегия за съдебната реформа. Сега, когато наближава да се приеме законите за съдебната реформа, да се гласуват промените в Конституцията, която се предлагат от този екип, изведнъж дори в управляващото мнозинство от четирите партии няма единомислие, което означава, че надали ще бъде събрано мнозинство
Така, за че да може да се го оставим. Да, в момента, в който не може да се промени конституцията, не може да се осъществи и това разделение. Отива на тезата съвета... си за великата, Велико народно събрание. Да, предположим, че конституцията се промени и има два висши съдебни съвета, прокурорски и съдебни. Това предлагат в момента. Така, и как ще се подобри борбата с корупцията? Че кое пречи да се води сега борба с корупцията, както да речем, в една Румъния? Българският главен прокурор е независим. Само, че да, той има неограничен. И прокурорите, и съдиите са несменяеми. Така, той има неограничена власт. Как значи, да ги смениш с други, след като те са несменяеми? Ама проблема не е в главния прокурор, а в системата. Защото системата е несменяема. Защото момент, само да се изкажа. Защото ако сегашният главен прокурор бъде подчинен на парламента, с какво ще се подобри борбата с корупцията? С нищо. Може би трябва да бъдат измислени механизми, да има повече контрол върху него, да може да бъде отзоваван, да може да бъде сменен, но не и предподчиняван. Защото имаше преди пък възгледи, че главният прокурор трябва да мине на изпълнение. В момента не може да ги смениш, това казва. На изпълнителната власт. Защо сега България, която има независим главен прокурор и независима съдебна система, не може да се бори в корупцията? Добре. Може би, ако мине на подчинение на политическите сили, ще се бори. Да, така ли? Да ви върна. Такава е логика. Виждате, че само за една година, година и нещо, от 2013 година пролетта... Какво? Ситуацията около Костинбродската, така наречена афера, и цялата шашмология, която беше извършена тогава, до ден днешен прокуратурата е направила толкова гафове, колкото преди това предишните главни прокурори не са направили. Доверието в решенията на прокуратурата и на прокурорите е спаднало до критичния минимум. Въпросът е как го възстановяват? Българските граждани нямат доверие в съдебната система. Делата се точат с години. Никакъв спор и това би трябвало да се промени. Чужите инвеститори нямат доверие в България. Ама той казва как става, като разделиш Висшия съдебен съвет на две. И дори корпоративният данък да стане не 10%, колкото е в момента, а да стане 0%, чужите инвеститори няма да дойдат, защото не могат да разчитат на справедлив процес. Въпросът е това, което предлагаш, ще даде ли отговор? Разделението на две. Те това предлагат. Мое дълбоко убеждение е, че трябва да се направят по-сериозни реформи. Велико народно трябва събрани. Българския избирател, българския Добре. Народ, българските граждани и българските политици да разберат, че трябва за тези 25 години сега, когато ножа опрява до Кокова, да отделят 2 години за свикване на Велико народно събрание, приемане на нова конституция и разпускане фигурата на Великото народно събрание. Трябва да внесем прокурори и съди от чужбина. Да ви попитам. Ами ако трябва, защо не? Кажете ми, освен на следващите местни избори, Плевнелиев каза, че ще направи референдум по три въпроса мажоритарно, задължително, електронно гласуване, такъв предлага. Смятате ли първо, че този референдум е добър да дойде сега? И очаквате ли парламента, той ще трябва да редактира, да каже точно как да изгледа референдума? Какво очаквате да кажат? Значи, българските политици са в дълг към избирателите с референдумите. Българските избиратели за тези 25 години нямат почти никакъв опит с референдумите. Значи, те сега може би управляващите, представлявани от президента Плевнелиев, ГЕРБ и Реформаторски блок, се опитват да направят един реверанс. По принцип, да, трябва да има референдуми, но тези референдуми не трябва да са самоцелни. Не трябва да се гонят политически дивиденти. Да, не трябва да се гонят политически дивиденти. Значи, вижте какви са трите въпроса. Единият от тях е за мажоритарен избор на част от депутати. Така го предложи, да. Така. В България се е провеждал, два пъти се провеждали такива избори за мажоритарни депутати по време на парламентарни избори. Имало е такава компонента. Веднъж по време на Великото народно събрание и веднъж... По предложение на президента Първанов, когато видяхме, че абсолютно неизвестни депутати, кандидат-депутати от ГЕРБ спечелиха заради харизмата на Бойко Борисов. Значи пълен провал беше тогава на мажоритарният елемент. Пълен провал. Вие сте против, не искате такава. А нека и да видим, да, точно така, нека да видим във Великобритания какво става, където е мажоритарната избирателна система. Тотална доминация на консервативната партия, въпреки че в реален брой гласове тя няма чак такова голямо преимущество над лейбористи. Вторият въпрос. Задължително електронно. Електронното гласуване. Ами че то съществува само в няколко страни в Европа. Тайната на вота не е гарантирана. Няма и изготвени механизми. Как точно може да се случи това нещо? Добре. Третият въпрос за задължителното гласуване. Ако не ми лъжи паметта, само в Гърция и в още една страна в Европа има и това категорично няма да работи. Хората ще гласуват, не гласуващите, ще гласуват на инат с протестен вот. Добре. Не може така да се налага
в Конституцията пише, че българският граждан има право да гласува, да, а не че е задължен да гласува. Така. Дали? Да си припомня Конституцията. Господин Михайлов, дайте кратко, защото ще минем вече по коментара за мандата на ГЕРБ. Е, на мен се ми се пада кратко, защото преди това се говори по-изчерпателно върху темата. Не, не говорите, но... не ви се пада чак толкова кратко. Добре, хайде да чуем сега по-просторното. Виждам, току-що чух, че привържениците на лявото се страхуват от мажоритарния избор, защото практиката показва, че главно десните печелят при мажоритарния вод. Било в България, било в Англия, било на други места. Това е разбираемо, но мисля, че българските граждани имат право да знаят кого точно изпращат. Самите партии се дисциплинират при подбора на кандидат депутатските си листи. Той казва обратно, да слагат, който сложиха да известни личности. Не, минали сме през всичко и вече не е просто така. Вече не работи просто една харизма. Хората се опариха от всички възможни експерименти. Така че дори аз съм за изцяло мажоритарната система или най-малкото смесена, която да е на 50% мажоритарно и по 10% листа. Пропорционално. По отношение на задължителното гласуване, то е осъществимо и единствено, ако е заедно с електронното гласуване, защото ти не можеш да задължиш гражданите да гласуват задължително, ако те нямат възможност да го направят. А много от българските граждани, които живеят и в чужбина, нямат възможност да поради отдалечеността, затова трябва да върви заедно задължителното с електронното гласуване. Добре, електронното ясно. Защо да ги задължаваме? Защо? Има нещо, което ние го наблюдаваме всяка година, наблюдавахме го по време на различните протести и контрпротести. Едни хора излизат на улицата и казват, тези не ми харесват, искам да ги сваля. Когато се ги питаш, ти гласувал ли си, се оказва, че не, си, че не са гласували. Ако той човек не гласува, как ще го накараш? Ако ти гласуваш, ако проявиш гражданския си дълг, един път на 4 години да отидеш и до урните и да гласуваш, то тогава след това ще имаш възможност и право да търсиш косурите на управлението. Ама ако не искаш да отидеш, как ще накарам? По какъв начин? Ами с съответния стимул, глоба, да. Как се глобява 1 милион както е в Гърция. Но в Гърция има необлечение, не е точно глобава. Много се спекулира, че не е възможно електронното гласуване, защото няма да се запази тайната на вота. Виждате, че се запазва тайната на вота. Доста държави се отказаха от електронното гласуване. На много по-сериозни неща се случват по електронен път и в мрежата и се запазва тайната. Аз не мисля, че това е проблем. Има начин и IT специалисти. България все пак е една от водещите страни в IT технологиите, за да може да се гарантира тайната и на вода. И тук не се разбират. Тя за това няма електронно правителство вече 15 години. Въпросът е за друго. Дали наистина ще има референдум с тези въпроси? Дали няма той да бъде... Дали няма да бъде използван чисто политически? Защото един път БСП показва, че не иска референдум и въпреки, че над 500 000 души събраха подписи преди година и половина за провеждане на такъв референдум, мнозинството в миналото Народно събрание не допусна провеждането на референдум. Така сега беше, това мнозинство, което е в основата на тогавашната инициатива, надявам се да подкрепи по най-добрия начин провеждането на референдум и той да се случи. Доволни ли сте от управлението на ГЕРБ до сега? Как оценявате? 8-9 месеца вече минаха от избора на кабинета. Стабилно ли е 8 партия в парламента, 4 в управлението? Как ви се струва? Значи, безспорно стабилно, но аз лично съм недоволен и българските граждани също са недоволни, защото едно проучване имаше в края на май и началото на юни, което показва, че доверие в правителството имат само 31 или 33% от българите, срещу 55% недоверие. Вие какво очаквате на... И това е още на първата година, ами до четвъртата година, ще се срине до сигурно 3 пъти повече, до 11% доверие. Спредния кабинет сигурно е двойно по-високо, нали? В правителството. Ми нямам данни за Орешарски. Орешарски управляваше при уличен натиск. И сега тези, които бяха на улицата, са или във властта, или бащите какво им са във властта. Какво казвате на това? Нали? Има такива назначения, наистина. Шурубаченащина в управлението и тя е... Господин Михайлов, взимайте думата. Не искам да ви дам аз мисъл. Говорете. Честно казано, ми е трудно да определя точно какво е управлението, защото всяка седмица изкачат различни теми и спорове вътре в управляващата коалиция от различните партии. За кое, например? Дайте пример. Примерно за по отношение на референдума. Примерно по отношение на
данъчната политика. Примерно по отношение на това трябва ли да се приеме закона, който е внесен в Народното събрание за отмяна давността, за т.е. да няма давност за престъпленията на комунистическия режим. Коалицията има АБВ, има Патриот, има всякакви. Така си избрали. Нежеланието, мене ме притеснява нежеланието да се приеме закон за лустрацията и България по този начин остава единствената страна бившия соцлагер. Всички говорят, за че образованието е зле, че съдебната система е зле. Ма, но в основата на всичко стои справедливостта. Добре. Минаха 25 години от първите демократични избори. 25 години ушкаме демокрация. И 25 години партията, която е обявена с закон за престъпна, защото има такъв прият закон през 2000 година. Ама върнахме се на БКП. Говорим за ГЕРБ, отирахме на БКП. Ама то оттам започва. Оттам започва от това. А когато знаеш... ГЕРБ има само партийни секретари от БКП. Когато знаеш, това никак не ме радва. Защо аз трябва да защитавам това? И на предния кабинет и предния мандат ги подкрепихте категорично ГЕРБ. Предния мандат бяхте категорично, дарахте си подкрепата пълна за кабинета Борисов. Разбира се, защото това, което правеше правителство на Орешарски, начинът по който беше свалено с заговор първото правителство на ГЕРБ, пълната хегемония от структурите на държавна сигурност над правителството на Орешарски, цялата проруска политика, която беше проведена от правителството на Орешарски, която е в ущърб на българския национален интерес, естествено, че мен ме притесняваха и предпочитах да има друго правителство и подкрепя и много от действията на това правителство. От тази коалиция. Виждате, че дори в тази коалиция, когато става дума за енергетиката, АБВ взима проруската позиция. АБВ иска възстановяването на тройния шлем, иска Южен поток. Тя не е незаконна проруската позиция. Нито е нелегитимна. Не, разбира се, само че Европа е поставила едни правила и България казва, ако Русия спазва европейските правила, ние ще построим Южен поток по европейските правила. Обаче, вижте, Русия отказва да строи Южен поток по европейските правила. Колко е интересно, че коалицията съществува, действително аз това като един положителен знак ще го дам, че в България толкова разнородни партии вече почти една година съществуват и не се е разпаднала коалицията, но забележете какво прави премиерът и лидер на ГЕРБ Бойко Борисов, периодично вади картата ДПС и казва на своите партньори, че правителството нямаше да съществува, ако в кризисни моменти не е било подкрепено от ДПС. На практика и това, което става в момента... В кризисни моменти правителството няма мнозинство. Ето сега за референдума. ГЕРБ беше подкрепен от ДПС. Да не падат високите бариери за признаване на референдума и за свикване на референдум. И последното интервю на Бойко Борисов... На 300 хиляди вече, беше 500? Не, останаха си на 500 хиляди. Така ли остана? Да, имаше идея да се свалят. Това е много тъжно. Тоест, периодичните заигравания с ДПС и несвалянето на тези бариери при подкрепа на референдума, лично според мен показва, че на есен при провал на референдума, на резултатите от референдума, се готви отстраняване на реформаторския блок. Защо? Защо пък това? Не е малко странно това непрекъснато заиграване. Защото те непрекъснато повтарят, поставят в некомфортна позиция Борисов. Хем им се иска да се възмите. Да, някакви ултиматуми само за пред хората. Не седат във властта, имат министри, кога ще имат толкова, никога няма мръдан. На мен ми е интересно сега, когато отново влезе закона за отмяна давността на престъпленията на комунистическия режим, дали ДПС, които са пряко заинтересовани за това, защото сред тези престъпления фигурират и престъпленията по време на възродителния процес. Сега не се дали, сега дали, дали те ще подкрепят този законопроект? Дали в този случай и реформаторите ще подкрепят този законопроект? Да, и дали ГЕРБ ще го подкрепят? И ако в този случай реформаторите, ДПС и реформаторския блок подкрепят този законопроект, това значи ли, че реформаторите работят заедно с ДПС? Защото реформаторите непрекъснато в момента използват една риторика, особено Радан Кънев, която за мен, на мен ми е много странно. Една от грешките на времето на Иван Костов беше, че превръщайки СДС от Съюз на демократичните сили, което беше ветрило, обединявайки много организации, в християн-демократическа партия, де-факто подари на ДПС всички гласове в мюсюлманските райони и подари социал-демокрацията на БСП. Така че тези заклинания са доста опасни, най-вече на базата на опита, който имаме. И с това свършваме. Свършваме, ако... Може би ще започнем с това, ако приемем нова конституция и свикване на Велико народно събрание. Последни думи и край.
отклоняване на вниманието с всички тези игри, конституционни игри, всички тези промени в съдебната система и така нататък. България има един огромен проблем. Който? И той се нарича бедността и социалната несправедливост. Не, почти днес, никой не говори днес, за това. Позволете ми да завършите с думите на професор... Кой професор? Бързо! Живко Сталев. Който казва, че правова държава без справедливост е вид организирана престъпност. И с това свършихме. След малко.